Здравейте, хора, и добре дошли в моят YouTube канал. И тъй като лятната ваканция е към края си, аз не съм правил много видеа за нея, именно ще направя лятна ваканция деца върсъс тинейджери. Т.е. деца срещу тинейджери. Надявам се видеото да ви е интересно и нека да продължаваме с него! Прекрасен ден. Колко ли е часа? Уау, доста късно съм станал, чак в 8. Как си днес, Бърни? Ще си попиша нещо в дневника. Време да ставам. Супер, няма се чудя. Лиш съм пълна плечна! Но съм гледна. Какво ли има за ядене? Има... палачинки! Това бяха най-вкусните палачинки. Мисля, че трябва поне малко да почита. Коя ли книга да си избера? Бебо Бенджамин. Питър, седеш с Алсамичко. Колко е сладък, Питър! Обичи малки зайчета! Ох, и Морис, изморих се време да погледна малко сериали. Кой ли сериал си пусна? Мисля, че ще гледам... Peppa Pig! Peppa! I'm Peppa Pig! This is my little brother George. Peppa, какво си правиш? О, не Peppa! Peppa! Останала съм на време. Време да ме да си измия. Време да се намажа с крем. Гладна съм. Какво ли има за закуска? Май ще пина само на чаша вода. Май съм напълнила. Какво ли става на Бети в Ривърдейл? Ще почета малко книгата. Те се целуват. А какво ли става и в сериала? I'm no longer running for student council with Archie. Conspiring against my parents is proving to be a full-time job. Това е доста тъжно. Добре, хора, това беше видео. Ако ви харесало, му дайте палче нагоре и не забравяйте да се абонирате за канала ми. Добре, до скоро!